Виждали сте ги всеки ден видеа в социалните мрежи с драматични изпуквания, последвани от обещания за чудодейно излекуване. Запитвали ли сте се обаче какво се случва всъщност в телата ви? Дали се намества прешлен, дали се лекуват органи или това е просто поредното добре режисирано шоу, което цели да ви вземе парите? Аз съм Калоян Попов и в днешното видео ще развенчаем митовете и легендите относно изпукванията. Разберете кога изпукванията могат да бъдат полезен инструмент, кога са безполезни и кога могат да бъдат много опасни и въобще не трябва да се подлагате на тях. Да започнем с най-големия мит, че наместваме прещените или ставите. Ако някой прешлен ни беше разместен, щяхме да сме доста парализирани и нямаше да търсим хиропрактик, бабата от Перник да ни намести или калата да ни направи манипулация, по-скоро щяхме да сме в Пирогов. Това, което всъщност чуваме, когато изпукаме някой, този звук на изпукване се нарича кавитация и представлява много бързо преместване на течност и газ. Това са неща, които нашите стави съдържат. Нещо като да отворим шампанското, тогава се чува този пук. Всъщност това пукане, кавитацията е много важно, тъй като 50% от успеваемостта на изпукванията се касае на плацебо ефекта. То е доста добре документирано, не работи само при изпуквания, също при лекарства и други типове на лечение. Или иначе казано, това е силата на нашата мисъл, която работи много добре. Затова, когато изпукаме някой, чуе се този звук или дори вие, когато гледате клипчетата в интернет и чуете това изпукване, може леко да ви олекне. Това е плацебо ефекта. Разбира се, отвъд плацебо ефекта, изпукванията имат и биомеханичен ефект, тъй като това, което правим е, че поставяме ставата или прешлена в нейното крайно положение и след това, чрез това бързо движение, леко разтягаме ставно-лигаментарния апарат, който може да има много положителни, което може да има много плюсове в някои случаи. Освен това има и неврофизиологично действие, когато направим това бързо движение, изпукването, всъщност до някъде рестартираме нервната система и помагаме да се възстанови. Според някои методики, изпукванията на гръбначния стълб са най-добре да се правят, когато се касае за дискова протрузия и по този начин повлияваме протрузията и ни се намалява болката. Има, разбира се, много проучвания, които показват, че изпукванията намаляват болката, но в кратък период на време, т.е. е добре да се правят и други неща, не само изпуквания. Така че една от теориите на хиропрактиката за сублуксации в цялото тяло, които трябва да бъдат наместени, няма как да бъде доказана, тъй като една сублуксирана става не само би била ограничена в обема си на движение, била и доста слаба. Друга теория, свързана с хиропрактиката, доста остаряла, доколкото съм запознат вече и двете теории, които говорим, не се поддържат, са свързани с лечение на болести на вътрешните органи чрез изпукване. Няма как това да се случи, дори много често може да бъде опасно. В този ред на мисли е добре да споменем кога не трябва да се изпуквате. Ако имате ревматоиден артрит, е изключително опасно. Не трябва да бъдете изпуквани. Ако пиете антикоагуланти, т.е. лекарства, които разширяват кръвта. Ако имате силно главо замайване, което не е доказано, че е следствие на проблем с дисковете или лекичко притискане на нервче. Ако ви изтръпвате едновременно двата крайника или имате изключително голяма загуба на сила, също не е добре да се изпуквате, може да бъде много опасно. При всички тези състояния трябва да се консултирате с невролог. Също има и случаи, когато хората падат, на английски се нарича drop attack, просто ходите си, падате без да губите съзнание, просто краката ви нямат никаква сила, тогава отново трябва да се свържете с невролог. Най-важното, когато става дума за изпуквания, е да отидете при професионалист, независимо дали е лекар, чакракчия, физиотерапевт, и той трябва да знае какво да прави, което включва да ви направи един качествен преглед, снимане на анамнеза. Това е разговора, който провеждате, както и функционална оценка да ви направи преди това, за да е сигурен, че въобще има смисъл да ви изпуква, защото, например, изпукванията нямат профилактична стойност. Ходих веднъж на браснар, говорихме си, питаме с какво занимавам, аз му казах и той ме пита: изпукваш ли? Аз казах да, и той каза: може ли да дойда при теб да ме изпукаш? Пита го: що, какво ти е?
Той ми каза нищо е така за профилактика. Изпукванията нямат профилактична стойност. Единствено работи там плацебо ефекта, понякога когато е мускулен или сухожилен проблем, също изпукванията нямат абсолютно никаква стойност. Няма да бъдат вредни, но няма да бъдат и полезни, като изключим плацебо ефект. Добре е да поговорим кога всъщност има смисъл от изпукванията. Това най-често, когато се касае за синдром на вътрешното разместване. В повечето случаи това става на въпрос за гръбначния стълб и за дисковите протрузии. Наскоро излезе едно проучване, което доказа, че когато имаме такава симптоматика на симптоми на синдром на вътрешното разместване, 90% от случаите се касае за дискова протрузия, когато се говори за кръста. Или иначе казвам, например, когато дълго време сте заседнали, когато тръгнете да се изправят, имате проблем така една 2 секунди, ви е трудно да се изправите, но след като се поразходите, малко се оправяте. Това е една така честа картина, която може да бъде повлията чрез изпуквания. Изпукванията могат да бъдат полезни много пъти, когато чувствате ограничени движения, както във врата, в гърба и в кръста. Могат да бъдат полезни, когато усещате мравучкания или изтръпвания, дори минимална загуба на сила. Но за да сте сигурни, че това е правилното нещо, разбира се, както казах, трябва да отидете при специалист и той трябва да ви направи качествен преглед. Сега си сещам още едно нещо, за когато не е добре да правите изпуквания. Например, ако имате счупване, би било ужасно да се изпукате, ако имате счупен прешлен или счупена става. Също при възрастните хора с напредване на възрастта, както знаете, костната плътност намалява, което може да доведе до фрактура при самата манипулация, така че когато хората са малко по-възрастни, също трябва да се внимава. Нощната болка също е един червен флаг, за който трябва да внимаваме. Ако през нощта се събуждате от болка, това много често е признак на нещо по-сериозно и трябва да се консултирате с лекар. Както разбрахте, изпукванията могат да бъдат много полезни, но и много вредни. Те са като скалпел. В правилните ръце могат да направят чудеса. Така че не си губете времето, не дейте да питате ChatGPT и да вярвате на съседката Пенка. Ако ви е интересно, свържете се с мен, пишете в коментарите или ми се обадете и ще обсъдим каква е най-добрата стратегия за вас и вашето здраве. Абонирайте се през камбанката, ако сте в YouTube или през всяко едно друго копче в социалните мрежи, за да получавате ежедневни полезни информативни клипчета.